Запишете се за кастинг за Ергена Seven Cars следващата година. Честит празник от екипа на Seven Cars, заповядайте. За вас също не бягайте, няма страшно, нищо няма да ви питаме, просто искаме да ви усмихнем, нищо друго. Моля, хубав ден. Здравейте! Честит 8 марта от екипа на Seven Cars. Ами, честит празник и на вас. Благодаря ви, живи и здрави днес. Благодаря. Благодаря ви за по-млади момичета. Здравейте! Честит 8 марта. Здравейте, много Честит благодаря. празник, Дилан. Мисля, че успяхме да осмислим доста дами в центъра на София. Остана само една роза, която явно ще е за дамата на моето сърце. Запишете се за кастинг за Ергена Seven Cars следващата година.